Ovaj bebe. Like. Dobro je? Много ще бъла лубеницата. Добре, девичка. Сакам. Лапти го по-лекото. Остави юшката, не се бъсташ. Остави. Не ви трябва юшки. Големи сте. Ама и аз съм педантен. Кажи. Ги му ги задам си. Таничи на телеба. На таничи на телеба. Нали? Полека, девичка, полека. Не се пъти за коси. Нищо, ако ти падна. Папаш? А що е? Оля? Гледай го това пред тебе. Да ти падя на маса. Добре? Насмей се. А? Насмей се. Ти слика, да. Чичо? Не сакам живе. Ема. Не сакам. Убавен. Я сакам. Я сакам. Ева, девичка, виси. Държи ти лапати. Полека, не бързайте. Ето, пъщи. Не бързайте. Сакам голяма. Ще ти даде да големизери си го, трябва живайте се. Добре? Па много е голяма. Нежна папа голяма. Защо? Па не е всеко на големи ведички. Идем ке се баняме? Не. Мислам да не ти се залепат мувите, значи да те помина малце со водичка. Се миеме, така? Не. Не може. Никако. Зошто? Во? Защото не сакам. Јади прво, па после, важи? Ут. Не бијам дате. Не ти. Маја. Тън. А топката да го биеш? Сега си? Топката да го пълва? Топката да го биеш. Топката бе. Зашто топката да ја Ма защо пълва е? не е проблема. Вики се сикаме. Јаде уште лубеница ви. Не ви изеде лубеницата, па